какво? Също, когато го направихме на времето. Всичко е същото. И две години. Толкова време трябват на Георги Стоилов да се завърне в дома, на който е отдал години от живота си, и в спомените за мечтата, в която е вложил целия си талант на архитект. На върха се извисява творението на живота му. Днес отново стъпва горе, за да види, че мечтата му се е превърнала в разруха. Мария Трифонова, Петко Божи. Сложили си имената. Тия все пак не са рушили. Добавили са нещо. Построен от народа и разрушен от народа. Това е най-краткият разказ за съдбата на най-големия идеологически монумент в България. От величието му обаче няма и следа. В центъра на България на 1432 метра височина паметникът днес стърчи оглозган, изоставен и забравен. На 11 март 1971 година секретариатът на БКП взима решение да бъде изграден най-големият паметник на партията, който да ознаменува 90 годишнината от създаването на социалистическото движение у нас. Избран е връх Бузлуджа, тъй като движението е основано именно там от Димитър Благоев. Това е и лобното място на Хаджи Димитър. Затова идеята на архитект Стоилов е върхът да бъде ознаменуван с венец и развято знаме. Точно така изглежда паметникът днес. Пари има и за най-грандиозните планове. За партията обаче е важно и народа да участва. Реших, че трябва целия народ да участва в тази работа. Разбира се, трудно ще участва с труд. Затова задължителната любов на народа се вгражда по друг начин. Отпечатват се пощенски марки, препоръчително е всяко семейство да си купи. Всеки да внесе лев, 2, 5, 10. И се събраха 14 милиона тогава. И през юни 1974 година Балканът се разтърсва от мощен взрив, за да се налеят основите. Историческият връх е смъкнат с 9 метра. Една яма се отвори за фундаментите, така че той е много дълбоко фундиран в едни скали. 6000! Толкова души са взели участие в строителството на този монумент. В него са вложени близо 12 000 кубични метра бетон и 300 км арматурно желязо. Само тези две цифри го превръщат в един от най-внушителните паметници, строени някога. За да разберем как е построен, се срещаме с Бедрус Азинян, потомствен фотограф, чийто живот дълги години е бил свързан с паметника. Баща му, покойният Артин Атизян, е фотографът, запечатал с обектива си всички моменти от взрива до откриването на монумента. Това е останалото, което е при мен. Предполагам, които са уникални кадри. Той сам по себе си е наистина уникален като архитектура. Това са наистина хората, които са успяли да съградят наистина един монумент. Защото да приемем атмосферните условия са били доста тежки, за да може да се направи този паметник. Най-напред започва изграждането на тържествената зала, по-известна като чинията. Стоилов иска тя да напомня на античен театър. В Рим има една сграда, казва се пантеон, римския пантеон. Той е 40 метра диаметър. 40 метра. Този е 60 метра. Ето това са така наречените арматурни пръстени, които е обграден целият кръг на залата. Това е вътрешността, това е залата момента преди да се започне изграждането на куполната част, на конструкцията на купола. 640 тона е тежи цялата тази покривна конструкция, която е изградена от гредите. Ето това са гредите, те се виждат тук.
Тържествената зала е във формата на чаша, с внушителните размери от 60 метра в диаметър и 22 метра височина. Украсена е с ръчно редена мозайка на площ от 550 квадратни метра. Освен това, има и забележителна акустика. Оформени са два концентрични кръга. Нали, знаете, вътрешен и външен, вие сте ходили вече там. Като вътрешния е с диаметър 42, а външния е с диаметър 50 метра. Това е външния кръг на залата. Залата е отвътре. Под нас не е земя. Под нас е въздух. Защото всичко това е конзола. Която е най-голямата у нас. И не само. Държи се на три точки и буквално е във въздуха. След като на върха е поставен бетонният венец, на 70 метра височина ще се развее и знамето, направено от 3270 кубични метра бетон и близо 200 000 метра желязо. Целта е на върха да заблести символа на социализма – червената звезда. Нас червеното знаме родини. Най-голямата звезда в света е, това е 12 метра звезда. Кремльовските са 3 метра и това е 12 метра звезда. Тя струва към 900 000 лева, струва самата звезда. Двете алено-червени звезди са изработени от рубинено стъкло в Киев. Само едната тежи 3 тона и половина. Строителството тече по план. Но секретариатът има ново изискване. 1977 година се навършват 60 години от Великата октомврийска революция. Би било прекрасно, ако алените звезди заблестят тогава. Това обаче е 4 години по-рано от планираното. За монтажа е отнело повече от 3 месеца. Идеята е била и двете да се виждат от Южна и от Северна България. За да бъдат монтирани, специално от Киев пристига група специалисти. Помагат им обикновени строители и работници. Сред тях е и Димитър Вълков, тогава войник в Старозагорската бригада. Цялата бригада участвахме в монтирането на звездата. Казвате, че не сте спали дни и нощи? Ами имаше и вечери, където и не сме спали, тъй като трябваше, след като се монтира звездата, трябваше да изпълним монтажа на прожекторите. Трябваше 32 прожектора бяха по площадките, осветяваха отвътре звездата навън. За тази цел са се захранвали с осветление с мощност от 70 кВт. Всъщност, целият ток, захранвал Дом-паметника, е можел да захрани селище от 500 души. Така беше казано, нали, че трябва до Бяло море да се вижда тази звезда, нали, така, в ясно време и както и до река Дунава. Нали, това бяха параметрите на тази звезда. Дали се виждат или не, задачата е изпълнена. Двете петолъчки грейват през октомври 77-ма. За да изгрее и стане той малка червена звезда. До тук са строителите. Ред е на най-добрите художници и скулптури да вдъхнат цветове на железобетона. Тук бяха фрески на брат ми. Мозайката е 550 квадратни метра. Как се е редило всичко това? Еми с ръце. Така, така, така. Предполагам, че най-трудно им е било на хората, които са правили горе този кръг. Тук сцелата беше с келе, догоре и там вече легнал човек по гръб и го лепи. Идва и най-важното. Чии лица ще бъдат изписани? За Благоев, Димитров, Енгел, Сталин и Ленин е ясно. Едно лице обаче поражда спорове. Аз бех против. Даже тук беше само Благоев и никой друг. Обаче за фоделите на ЦК тук сложете тоя и тоя и прочее, и прочее. Байтошо жив, не може да го слагаш. Сложихме го. Отделите на ЦК казаха, това няма значение, защото той ще умре, това ще стои 1000 години и прочее. Остава още едно нещо. Да се вгради послание. Един цилиндър, толкова дълъг, ако помня Байтошо как го носеше. След 7 години грандиозният проект е готов, но заслужава и грандиозно откриване. Нещастие обаче помрачава всенародното веселие и го отлага. Следствие смъртта тогава на Людмила Живкова го отложиха с 20 дена, защото съвпадаше в този период от 40 дена.
И затова тържествата по откриването започнаха на 22 и 23 август. Дни преди това започват да прииждат хиляди хора. За целта съседният хълм е превърнат в палатков лагер. Щастлив съм, че на мен се падна историческата чест да открия Дома-паметник, издигнат в чест на подвига на Димитър Благоев и неговите съратници. Три милиона души, толкова ще преминат през Бузлуджа през следващите няколко години. Реално на час присъстваха по 500-600 посетителя. Има и, разбира се, такива куриозни случки. Дядо Поп е повел цялото село с бабите, ги води с рейса. И понеже няма график, който да е съобразен, пристигат изведнъж 40-50 рейса, които пристигат на паркинга. Докторите стоят обикалят, защото всички може да получат удар, топлинен и така нататък. Детето на режима обаче не успява дори да достигне пълнолетие. Замисленият да векува на върха дом просъществува едва 10 години. След пленума на БКП през 89-та Тодор Живков е свален от власт. А с него идва и краят на символа на тази власт. Първото унищожено нещо в дом паметника е ликът на Тодор Живков. Това се случва по заповед на партията. Това беше една от последните снимки, които бях направил, но за жалост филма го взимаха, тъй като това не трябва да се заснима това нещо. Съдбата на паметника остава в ръцете на разрушителите. Липсват, всичко липсва от това. Той е целият метален. И най-отгоре самата покривната част, тя е бронз. Явно тя е ценна и свалена. И всеки каза, аз съм дал 50 стотинки и отивам да си ги взема. Всеки има своя причина да унищожава. Едни от омраза към тоталитарния строй, други гладни или алчни заради печалбата от мед и алуминий, трети от удоволствие. Паметника започна да се руши 1995-1996 година, тогава, когато бяха и така нареченото правителство на Жан Виденов. Може би хората по някакъв начин решиха да се го върнат на този паметник. Незнайно защо, обаче тогава беше премахната и имаше ведомствена полиция, която охраняваше този паметник. И беше свалена тогава полицията, не знам умишлено или не, и беше оставен този паметник на хората, които постоянно с набезите си, с вандалщината го докараха до това състояние. Рубиненото стъкло, нали, защото все пак също мита, който беше, нали, че това е рубинена звезда, изцяло от рубини. Някои вандали, нали, започнаха именно да по някакъв начин с пушки или с друго да стрелят звездата, за да могат да се вземат някакво парче рубин, като си мислиха сигурно, че ще направят голям бизнес с това нещо. Представете си един трафопост, колкото е тази стая, който има ток 20 кВ и ви да го откраднете. Не знам как си го представя българският обикновен слушател или не знам. 20 кВт не можеш да го пипаш, да го сгараш. Явно е всичко съгласувано, за да няма ток, да го отрежат и после да си го разглобят и да го изнесат и да няма нищо да остане гола стая. Никой не е видял как се разглобява това знаме, което е на входа на паметника на стълбите, което е тиже около не знам колко тона мед има в него. Целият паметник скелет остава. Българският народ не цени това, което е направено. Той обича повече да разрушава и после да строи наново. Народа унищожи паметника на народа с една дума. От него се отрекоха дори наследниците на създателите му. Преди време беше взето решение собствеността да бъде прехвърлена на БСП. От Позитано 20 така и не го приеха. Въпросът все още е открит. Това е минимум повече от 10-12 милиона по най-груби сметки, за да може в основна линия той да бъде възстановен. Ние не можем да си позволим такива разходи. Разрухата обаче не успява съвсем. Именно погромът го извиси в международна класация на 30-те най-впечатляващи изоставени обекти в света. Стърчи солидно и непоклатимо на 25-то място, редом до Припят, храм Ангор в Камбоджа и други впечатляващи места. Това кара хиляди чужденци всяка година да се катерят на Бузлуджа.
Днес връх Хаджи Димитар. Тъжно ме е заради хората, обикновено, които оставиха там живота си. Които оставиха имената си там някъде в пространството. Говоря като съоръжение. Дали са вярвали толкова в идеите тогава на партията и дали партията до такава степен ми е оказала влияние, но те бяха отговорни хора именно заради това. Капсулата беше и там. Дали е там сега? Тук трябва да имаме, че и тя е замазана. Ето, ето е. Айде, това е мястото на капсулата. Тя е отворена, сигурно и измъкната. Тук е сложен камък. Пишало ли е кога да се отвори? След 100 години, ама то 10 години има. Кога да правиш? Нищо не бъде да направиш. Еми, това е. Оставаме архитекта с надеждата, че най-значимата му творба ще заживее втори живот. Желанието му е монументът да бъде изчистен от идеологията и да се превърне в пантеон на великите българи. Но е скептичен. И може би справо. Ако се вгледаме в монументи, като паметника на съветската армия, 1300 години България и дори вече разрушеният мавзолей, ще видим, че независимо дали са натоварени с идеология или с национално самосъзнание, съдбата им е еднаква. А сигурно е само едно. Дали ще ги рушим или ги оставаме да се рушат сами, миналото напомня за себе си, дори и в разруха.